Която е известна с доста неща. Вие си кажете, ето как е паркирал и след него всички са паркирали нормално нататък. Както трябва, хората са възпитани. Тук има место и отпред има место. Има 15 камери и парктроници, но както виждаме го мързи да направи една маневра и е паркирал така, че да стръчи на пътя. И виждаме сега как пречи и всички го заобикалят. Леко и се оглеждат дали е вътре, за да го препсуват. Ето. Това е нивото на културата и на възпитанието. Така че това е ганчовщината е вътре в нас. Вътре в Ганчо си е вечен Ганчо. Особено ако е с пари малко и с по-скъпа кола, той вече става неадминат.